Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Hello Neighbor и продължаваме с Акт 3. Може би се чудите защо държа червения ключ в ръката си, ами сега ще ви обясня. Преди малко снимах клип, но поради факта, че той беше целия бъгъв, някакъв забива и има много проблеми, няма да кача това нещо, понеже то нищо няма да разберете от клипа и ще откачите, ще има много хейт, да. Та, ще сложа само най-добрите моменти от това, което горе-долу се търпи или не забива, защото има и такива моменти. Та, иначе какво успях да направя? Ами, знаете ли какво? Измислих как ще го направя. Докато сега ви разказвам, просто ще слагам моменти от онзи клип. Така, първо намерих последният манекен, след което взех последната торта, отключих си пушката и веднага след като отключих пушката, отидох да направя онази мини играта с шкафчетата и даскалото. След което отидох да взема червеният ключ и това е основното, което направих в онзи клип. А сега, в този какво ще направим? Ами естествено ще отидем да довършим и последното нещо, което е за акт 3. А именно да си взема... Разкари се! Да си взема последното абилити, което е дабл джъмпа. Ох бе, не ме хвърляй. Газ! Качвам се тук. И вече няма как да ме спреш, приятелче. Тук ще успея ли? Да, ще успея. То даже не ми е нужно и това, аз мога да се кача на тези дъски. Вау, наистина много са ме улеснили. Така, идвам тук, хайде. И да отключим последната мини игра. Изглежда нормално шкафче. Опа. А знаете ли, че сега някак да си взема ключа? Няма значение, влизаме. А, това е Nightmare Room. Здравейте, кошмари. Ако не помните, трябва да стигнем до ексита или някъде по-нагоре беше до една лампичка, където ще се оголемя и всичко ще свърши както трябва. Сега, идва най-гадният момент, паркурът. Оу! Всъщност направих го от първият път, или съм задобрял, или това ми е лесно вече. Така, бум! Ох, ударя ме по главата. Така. Тук може би най-трудното нещо е тостерът, който съм се мъчил много-много време да го минавам всеки път. Имаше някакви хинчета да го мина по-бързо, но често казано не си спомням как ставаше. Оле-ля, аз се хвърлих, демит. И... Хоп. Не стана работата, но трябва да бутнем ето това. Така. Което значи, че трябва да се върна. Къде да се върна? Момент, трябва да помисля. Ето тук ще скоча. Сега ще се върна насам. Ще взема една от тези чашки. Ето тази да речем. Надявам се абилитито ми за супер хвърлянето да работи и тук, за да ме улесни. Ако ли не, ще се опитам да го оцеля просто. Така. Бум! Ето тази ръчка сега. Ако я бутна, всичко ще ми се улесни. О-оу. Добре, обаче нямам това супер хвърлянето, така че... Опа! Все пак успях да я бутна. Ами, дъската вече е отключена, което значи, че може без проблеми да мина това нещо. Само трябва да оцеля тостера, леле мале! Ето така. Бум! И готово! Сега продължаваме нагоре, доста бързо ще го мина. То го знам да е. Единствено после онова с... Ето това да е, същото. Да си взема стрелички. Така. И... Кое? Ами да потегляме. О-о, чакайте да не го изтърва. Самолече, моля ти се, само не падай. А така. Ох, този телевизор ме плаши. Бравум, бребенки, вече сме горе. Така. Ох, гадно радио. Тук трябва да гледам да не падна. Леле, мале.
Скочих, спрях се и щях да направя точно това, от което се страхувах. Тя, сега е време да играят стреличките. Това достатъчно ли е? Ах, нема, е много високо. Добре. Качих се и това е финалната права. С 300 зора, все пак успях да го изкача. Така, дабл джампа. Пум. Вече съм великан. Така, излизам от тук и сега искам да си взема червения ключ, ако може. Така, ето го и него. Супер. Ами, време е сега да се запътим и към краят на тази глава. Спокойно, опа. Аз не дабл джъмпнах. Защо нямах дабл джъмп? Каза се, че здрасти, аз обаче бързам, така че няма да ме бавиш, нали? Благодаря. Добре дошли в мазето на съседа. Сега някъде тук трябваше да има чадър. А, what? О, не! Ти се баваш с мен. Сериозно ли това е? О, не, защо? Мислех, че... Добре, включваме. Мислех си, че е друго мазето. Защо е това отвратителното? Темит. Да, сука, блед, айде, тихо. Ох, каква тъмница е само... Тук е заключено. Тука... Олене, мале! А! Кво стана? Нещо ме уби. Така. Това, което трябва да направим сега е нещо малко така страховито, което не съм правил, но все пак ще се опитам, понеже така пише да се направи. Тук има едно чудовище, на което трябва да избягам, ето на тук, да застана за дъгъла и просто да изчакам да премине. Оле боже, звуците са ужасни. Ето го и създанието. Газ! Така! Малко успях да му избягам. Да, точно така. Сега този телевизор трябва да го използвам като опора и... Опа! Чайте сега. Финишът ето там. Оле-ле, мале. Така, счупих го. Опа! Тук оградата е по-ниска. Може би ако си наредя... Кво стана, бе? Играта фризна? What? А сега какво? Играта фризна на края и бъгна. Не успях да мина през финиша, но все пак успяхте да видите какво трябва да направите и откъде да минете. За да завършите играта, следващия път направо продължавам с последната фаза на играта, защото няма смисъл да го презаписвам, като аз стигнах буквално до края, просто това, че бъгна, не е никакъв проблем. Ако клипа ви е харесал, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и в личния акте. Бай-бай!